Чакай, бе, ще го... Ама ако не стане на секундата, не може. А? Ако не стане на секундата да му изчакате, не може. Айде. Това ли беше? За днес? Да. Еми, къде ще го поливаш сега? Кое да поливам? Няма да го поливам. Няма да го поливам. Да, ще го поливам. Пази се сега да сложа този. Седни сега да си починиш. Добре. Сега тези да прибирам. Ние сега трябва да извитеме. И за какво да ми тези? Ими да бутнеме. Какво да извитеме? Ими тези. Водата. Чакай, дай да махне. А той имаше една друга. Ето. Абе, Ивани, защо ти не се натруваш сега? Аз съм по-ниска. И сега тия работи да си дойдат тука. Ими ще дойдат бе тази. Да. Кой работи? Един един. Бахни тая. Опа, тая. Не да пред лимона. С къде е лимона? Това е лимон, бе ли? Лимона вътре. Кой е лимон? Чакай да го видим. Горчето е да го сложите до него? Да. Палото би с ръка. Също така би шушони. Та, това пътека добре, ще ми да изминем, ще ми да се. Ето не може долу да се вният. Ето долу. Тя не е за две търканици. Матрахи няма. Еми с тез. С какво? С тез. Може да седнеш. Никъде ли? А, ето е капачката. Имаме за още един килим. Кой килим? Тина, тя отида.
Сега кой ще снимаш? Да? Или няма? Няма. Стига толкова. Стига толкова. Правилно. Беше интересно това. Да, уж. Защото свършихме работа? Свършихме работа, нали знаеш. Майсторите свършат работа, трябва да се очакват. Аз докато го жула, ти ще полееш. Не може ли аз да го жула? Но те е нормално. Те да го не жувате или да ги полееш? Ето. И с кое ще ги полееш? Остали ще да ги? Видите, с по-голямо. Което не знам къде е. Нямате ли? Не, голямо. Добре, паднали? Може? Няма нещо, няма. Таричите на мокрите. Ти ли да се изкърпиш, аз ще забърши. Нека да мога да ме. Дали ли са много? Не, не, не. Не, не, не. Ако много се изплаши. Е.